Терминът теодолит е използван за първи път от англичанина Дикс през 1552 година, когато описва инструмент за измерване на хоризонтални ъгли, базиран на астролабия. Устройство, което измерва не само хоризонтални, но и вертикални ъгли, е създадено в Германия от Джей Хабърмел през 1576 година. Теодолит Фрайберг, немски, Втората световна война след това е ползван, с либели за хоризонталния кръг, цилиндрична либела, и вертикалния кръг и той с цилиндрична либела. Няма компенсатор в него, така че трябва да си го подгърните, когато работите, да бъде точно. В ново дарение 400. Знаете каква е разликата между новото и старото дарение? Едното от 360 градуса, новото е 400, за да може по-лесно да се смята. Какво е? В него вътре е вградена специално осветление, има специално, приключва се към акумулатор, за да може да се ползва в мини, в тунели, нощен, като се работи, да се осветляват кръговете и съответно и нисковия кръст в наблюдение на звезди. Сенник има.